Добре, тук що едни дядовци в... Къде се намираме в момента? Някакво село. Някакво село. В смисъл, преди малко бяхме в Сиви Дунав. Не, Сиви... Не, бяло... Сиви Кладенец. Бяло-сиво се тая. А в момента се намираме пак в някакво село в близост. И тук що един дядо ни каза, че в това село има канибал. Няма проблем. В момента се намираме в Бандрица и пак имаме някакво известно време за снимки и след това имаме май още един обект, който трябва да посетим и след това вече май сме към хотела, защото вече сме страшно изморени, поне аз. Какво правите, бе? Оли, искам и аз там! Айде, давай! Това е сопа! Има сопа! Виж, я там Ма как пада подама? Чуля, какво вика? На къде? Айде, влизай! След теб! Някой трябва да свети. Не, ми е зле. Айде, какво е? Озовахме се в някаква къща с плазми. Няма проблем. Маниятно, това наистина е къща. Имам компютър! Как ще има някой така ма? Дай го толкова! Хора, съпявам се, някой излезна! Ай, тога му чиста! Попал ти е майка! Филм на ужас! Мога скрика направо, горе ще види! Парк, що ще дръпне! Давай! Йее! Уцелелите! Хора, вече сме в Долно Луково. И пак някакво село около Ивайловград. Обаче искам да ви кажа, че в предишно село, като бяхме страшно много ме хвана, я, че не ви снимах клип от едно старо дасково, в което влезнахме. Беше супер сурдотено и някакси нещо натегна в мен, в сърцето ми и в душата ми. Не знам, просто обичам училища, особено такива изоставени. Оле, беше много някакво такова. Много ми хареса и станаха между другото много хубави кадри. И направих няколко снимки, обаче не можах да снимам клипче, просто беше прекалено интересно и забравих изобщо да снимам клипчета. Пък и трябваше да тръгваме. Продължаваме, това мисля, че е последното село, което ще заколим, но не съм много сигурна. Така че... Мете! Да, но так чуй по травата. Ма защо и аз виждам абсолютно всичко, което видиш? Това беше досмислено. Това не ми е абсурдни уроси. Ца! Ца! Зели, вика! Но това е влажно. Тютюн. Това е тютюн на какво е? Не, това са такива нормални листа. Ти знаеш ги си тези неща. Е, моля да се пушаш от 5 години. Яко фокусирана. И как Беби Мерел, която скачва оградата. Тя е като Power Rangers с Mystic Falls. Чай, че ма бъде кръка, бе. Оле, Крища. Ево. Това бе, пепел. Добре, тук има 100 000 дупки. Имам чувство, че пропаднам в земята. Просто вижте как плода ни се мести. Я беше да знам. Забележете. Какво? Добре, няма да скати, падна главата, какво ще е? Виж е там. Тук още намерихме в една от сурдените сгради костенурка. Малка бебе костенурка. Умряла. Да, между другото е умряла. Но няма значение. В смисъл, едва ли би оцеляла в това помещение? Това е нещо много опасно в момента. Така, деца, моля ви, не взимайте пример от нас. Тази година гласувайте за мен за президент. Айде, след това може. Никога няма гласува за теб, не разбрали. Не, аз...
Аз повече с вас не пей. Колко отчаян милишки. Искам да пия с тези. Това е много тежки, брат. Давай, силна! Уууу! Едно! Две! Три! Четири! Пет! Шест! Сила пупаира! Осем! Не, хора, вие ще умрете, разбирате. Ма иди тук на Маирма! Маирма, Маир! Къде да бъдам още? Мале! Не, дай да го дай си да на чак. Назад, назад. Назад. Отиваме в момента, нека си много назад. Не, не, чакай, има дупка, има дупка. Аз... Чакай, сега ще обърнам. Чакай, чакай. Мен ми е леко зле. Имаш... Дай. О, хора, но ще изглежда. Ма виж какво е доволна. Добре, газиш ме, окей. Наляво, а сега на. А? Ама пак ме газиш. Ама ще ли ти трябва да знаеш посухата? Аз нищо много ме ставам това нещо. Ааа, не мога, тежка. Опа, пак. Еми... Нещо не мога да го отвориш, ми се струва. Пробай с ключ. Мисля, че някой е падал отгоре тук. Оле, верно, че виж къмъка пака. Оле, това звучи крипи вече. Това е много крипи. Да. Шеф! Ма скривалища, вещици и това цялото нещо, как е попаднало с тука? Ча, оле, да, точно като някакви вещици се едно справили заклинания. Ах, ле-ле-лей, хора, ле-ле-лей-лей-лей. Прибрахме се. Най-накрая вече в хотела, официално. Сега мисля да си взема един бърз душ. Гледам, че тук имам някакви хавлийки оставени, перфектно, ще го ползвам това. И така, не мога да ви опиша колко съм изморена, обаче от това чувство изморяването, в което си готино изморен от това, че си направил нещо продуктивно и си разгледал интересни места и си изморен от емоции, от яки преживявания. Между другото, вижте какво си купих. Това е спринцовка. С щечен шоколад. За влога! За влога! И слета музика! Айде! Сега музика, те ще танцуват за моя влог тази вечер! Някой музика! Без музика! Музика. Дай да го пусна, бро! Дара, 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 дара! Ивайло, брат, ние сме тук! Всички разлаха! Ай, си е толкова! Намираме се в някаква лаборатория, в която има страшно грамадни дълбоки дупки, които изобщо не знам ако паднеш тук какво ще се случи.